Посланник на българската мода по света. Посланник на българската мода. Иван Донев, това си ти. Добър вечер на всички. Благодаря за това огромно признание. Благодаря за това, че това е моето второ българско признание и идва точно от вас. Благодаря, че такива каузи, като каузата на Cold Fashion, да увенчава хора като нас, креативни хора, съществува и я има в България. Надали има по-подходящ човек, който да получи наградата за посланник на българската мода. Иван Донев скоро ще ни разкаже в едно по-пространно интервю, по-дълго за работата си по света. Как се чувстваш тази вечер след това признание? Много щастлив. Много щастлив, защото смятам, че това в момента е най-правилното признание и наистина съм горд, защото се определям като такъв. Имам смелостта да твърдя, че аз съм посланик на всичко българско, защото съм горд, че съм българин. Чудесно е и си личи от всичко, което правиш, страхотните проекти, които реализираш. Нямаме търпение да продължиш да работиш и с младите хора, така че екипа на Cold Fashion ще продължава да те подкрепи в тези страхотни каузи. До нови срещи в ефира на нашата телевизия. Благодаря, винаги с огромно удоволствие за вас. Благодаря.